журя. И ми тук какво най-високото? Какво пердаше се на цвета? Може да го изпревари, сега гледаме. Гет напираше много. Държава направо и фърчи книжката. На разходище, на остров, на ограничение. Ай там горе, като и мощчето, се събират Габровския и този път Гурковския. Ние после ще продължим на Пониво. Това ще върим кари Габро. Ама Габро няма да влекам, ще минем по цялото около връзно на Габро. По бая дълго да ти кажа.
Търново просто. Търново бори на врага. Той сега почва да цикла от ниското стъпалка. Кудер Турчина, давай.